Здравейте! След заснемането на последния ми клип установих, че за вас това е доста по-информативно от преглеждането на снимки. Днес с огромна любов ви каня в нашият дом. Тук ние живеем вече цели 2 години. Амортизацията по някои повърхности вече е на лице. Цветовете, които сме избрали, са в унисон с предпочитанията на всички ни и не отразяват вижданията на една единствена личност, а на колорита на едно цяло семейство. Бих искала като въведение да подчертая, че в качеството си на дизайнер далеч нямам претенции, че съм иновативен откривател на несъществуващи до момента визии, но пък от погледа на домакиня и вече майка, определям себе си като много практична. Именно тази моя практичност, интегрирана в обмисленето на всяка една мебел, е моята силна страна. Заснемането на това видео цели да ви запознае с възможността да погледнете отвъд красотата, тъй като аз смятам, че домът е като жената. Ако той носи само красота, тя много бързо ще се изтърка и ще загуби своята стойност. Всеки ден аз се прибирам през гаража, който е в топла връзка към нашето антре. Първоначалният избор за финиш на тези стени беше латексът, който аз така или иначе намирам за непрактичен, тъй като се амортизира изключително бързо, но когато става дума за подобно помещение, е направо абсурдно решение. Конфликтна точка в него, освен движенията на моя син, са и вратите на колата, които, ако не изчислим с абсолютна точност, често се озовават забили се в стената. За 2 години този латекс беше се превърнал в много нелицеприятна картина, която ние взехме решение да поправим и поставихме тапети. Осветлението, на което сме заложили, е LED лента, която не натоварва пространството, за което много хора всъщност не се грижат. Аз мисля, че гаражът също е част от дома и той трябва да бъде подреден чист и в тона на дома. Ако разполагате с някаква ниша или пък достатъчно място да направите гардероб там, то ви предлагам да избегнете всички онези разхвърлени неща, които съществуват във всеки един гараж, и да ги скриете в гардероб. Аз в нашия съм скрила обувки. Антрето ни, както всичко останало в къщата, отново е ориентирано към практичността и е завършено с тапети. За много хора тапети е синоним на евтино. За тези от вас бих искала да кажа, че има висококачествени, издръжливи и скъпи тапети, които много от същите тези хора бъркат с мазилка. Заложила съм на мазилка само по таваните и при подчертаването на тези плочки с основа от 24 карата чисто злато. Категорично не се притеснявам, че детето ми ще отраска стените по коридора, движейки се, тъй като съм запазила няколко ролки от тапетите, за да мога да сменя само дължините при проблемните участъци в случай на щета. Тапетът е сух, бърз и лесен ремонт и аз винаги го препоръчвам с 2 ръце. За поставянето им не мога да не благодаря на Gentleman's Design, които винаги се отзовават светкавично и работят много бързо. И тъй като този клип е с идея информативност, целият този коридор беше облепен с тапети само за 1 ден. Част от стените в коридора са завършени с ПДЧ, която е с финиш, приличащ на мазилка. Но това решение е взето с конкретна идея и аз мисля да ви изненадам. Това е старателно скритият гардероб за обувки на моите мъже. Огромно предимство за нашия дом е това, че всичко е изработено от нас за нас. Огромно благодаря и на моя баща Димитър Николов, който има най-прецизните ръце, създали мебелировката за всеки един мой проект, както и за целия наш дом. А къде са моите обувки ли? Под тези стъпала разполагах с голямо, напълно непотребно подстълбищно пространство. Хрумна ми идеята да изградим една стена с гипсокартон, да поставим една врата и няколко рафта, за да бъда спокойна и щастлива, че имам къде да подреждам обувките си. С идея всичко да се почиства лесно, съветвам така да обмисляте мебелировката си, че да намирате място за всичко, което притежавате в нея. Непосредствено до вратата направете шкаф специално за ключове, за да избегнете големия въпрос къде са ми ключовете, пък и разликата между тази картина и тази картина не мисля да подложа на коментар. Като ставаше дума за врати, да обърнем внимание и на тях. В пъти предпочитам фолираните врати пред тези, които са завършени с боя, защото не са до толкова издръжливи. Всички врати от страната на коридора сме избрали да бъдат черни, а от страната на всяка стая са решени в гамата, подходяща за самата стая. Обърнете им внимание в движение. Всичко това важи и за климатичните тела, ключовете и контактите, както и датчиците за СОТ.
На вратата на гаража сме монтирали огледало, за да можем да се оглеждаме в цял ръст преди да излезем, а на вратата на холовете задължително слагаме стъкло, за да създадем дълбочина, а и за да не натоварваме интериора, когато са отворени вратите към хола. Преди да приключа с коридора, не мога да не благодаря и за безупречната работа на MN Design по този така любим за мен парапет до тавана, който задава духа на нашата къща още от вратата. Той беше конструиран и заваряван тук, на място, изцяло съобразен с моите виждания за линията му. Продължава чак до 3-я етаж. Нека не подминаваме с лека ръка и това кокетно малко кожно диванче, изработено специално по овала, създаден от стената на обувното ми помещение. В хола ни преобладават тъмните цветове, тъй като те помагат на съпруга ми да си почива качествено. Стените и таваните са с мазилка, по която не мога да не отбележа, че вече има щети от слягането на къщата, независимо от това, че има достатъчно време от построяването й до поставянето на мазилки. На част от тавана има поставен опънат таван в черен гланц с идея да създаде разчупване и дълбочина, защото височината не е голяма. По повърхността на камината, част от стената също е използван гранит, а всички маси са изработени специално за нас отново от гранит и кварцит. Акцентът е зеленият диван, а стената над него остава чиста, за да не се натоварва съзнанието ни, когато гледаме телевизия. Бижуто в помещението е това осветително тяло, което маркира точното място на зоната за хранене, което винаги трябва да бъде озарено от светлина. За случаите, в които имаме нужда от релакс, има скрити осветления. Кухнята е решена с вратички в златна плоскост, много лесна за почистване. За да бъдат и плотовете лесни за поддръжка, е необходимо всичко да е намерило своето място по кухненските шкафове, включително и уреди, които иначе събират прах, ако са оставени отвън. Обръщам специално внимание на котлоните и фурната, които бележат новото време в развитието на иначе така скучните визии на кухненските електроуреди. За големите семейства и домакините, които обичат да се хранят вкъщи и да готвят, препоръчвам да се помисли за 2 хладилника за вграждане, като единия не е необходимо да бъде с отделение за фризер. Тук е моментът да отбележа колко непрактична всъщност е черната мивка с черните смесители, тъй като времето по тях личи, а идеята на моята работа е да създам пространство без време. Инвестирайте в смесители с подвижен душ, за да успявате да измивате мивката бързо и лесно. Представям ви спалнята на 1-я етаж, в която съм заложила на топли, релаксиращи цветове и злато. Вниманието ни взима тази табла, грижливо изработена от кожа и златни елементи. Магична обстановка създават осветителните тела, падащи от тавана, които съм използвала за нощни лампи. Съветвам ви да поставяте повдигащи механизми за матрака на спалнята, за да използвате пространството под него оптимално. Механизмите на гардероба ще ви покажа по-късно. Това е банята на 1-я етаж. В съчетание от светъл и тъмен камък и възможност да се използва само осветление от пропускливия светлина опънат таван, тя е перфектното място за релакс след дълъг ден. Не пропускайте да поставите душ кабина, както и прак под нея, за да успеете да ограничите водата. Съветвам ви да помислите и за шкафове в банята, които побират всичките ви принадлежности, защото в противен случай банята би изглеждала така само за снимки. Монтирайте дозатори за шампуан, душ гел, интимен сапун, за да избегнете така натовареното рафче с всичко възможно в душ зоната, което винаги зацапва цялостната картина. На 1-я етаж има и малка кокетна тоалетна за гости. Предизвикателство за мен в нея беше ъгловото огледало. Взех нестандартното решение да разделя един кръг на 2 полукръга и отново да го събера в ъгъла. На 2-я етаж ни посреща актуалното за момента заоблено огледало. Практичният му характер се изразява в това, че всеки един негов компонент е отваряем и е конструиран така, че да побере всичките ни парфюми. В коридора внася топлина ПВЦ ламперия, имитираща дърво, която не е просто декорация, а крие зад себе си гардероб, който успява да побере всичките ми сезонни връхни дрехи и още много други неща.
Конструиране с скосен ъгъл, за да не го скъсим заради необходимият коридор за преминаване оттам. Нали не си помислихте, че това скосение е оставено неизползваемо? Не оставяйте коридорите си празни. Има начин да направите красиви и практични мебели, които да ви вършат работа за разлика от празното пространство. Представям ви най-свещеното си кътче – нашата спалня. Паркетът, пренесен от пода към стената и тавана, създава усещането за горски уют. Любимото ми зелено кадифе е разтлано по дължината на таблата, която обхваща дори нощните шкафчета с мекотата си. Онази болка от удареното пръстче на крака съм избегнала с интегрирането на мек детайл за чела на спалнята. Гардеробът, както винаги, е до тавана. След дълго използване на така модерните, някога плъзгащи врати, установихме, че те предизвикват семеен раздор. С тях двете половини на гардероба няма как да се използват едновременно, а при нас това е голям проблем, когато всеки бърза за някъде. Другият им минус е, че вратите не остават в една равнина както тези, а това е нещо, което на мен не ми харесва. Тук заложих на тези механизми, които в нашия случай са много сполучливи. Когато искаме да имаме лост за закачалки, обикновено те са на нивото, което ръката може да достигне. И така отгоре получаваме пространство, до което трудно достигаме. С този механизъм пренасяме това празно пространство долу и го използваме спокойно, а дрехите на закачалка качваме на високо и издърпваме само при нужда. Не препоръчвам да се използва за тежки и връхни дрехи. Шкафовете за бельо и на двата пола в повечето домове са хаос. Готовите текстилни и пластмасови прегради според моя опит не са удачен вариант. С монтирането на необходимите за вас прегради от ПДЧ плоскост бихте могли да организирате и да отделите видовете бельо. Същото важи и за нощните шкафчета. Тук е моментът да отбележа. Търсете място за дистанционните управления в мебелировката. Те също са от онези малки неща, които допринасят за това да изглежда разхвърляно. Помислете и за място за коша за пране. Страничната част на корпуса използвам като отделям само 25 см от дължината на гардероба, които побират всичките ми скъпоценности, без да са едно върху друго в кутии, защото времето показва, че това ги унищожава заради търкането им едно в друго, а и кутиите заемат много място. Важна част от процедурата по тоалета на една дама е мястото, на което тя се оглежда. Вие вече сте виждали тази тоалетка в предишен клип. За мен тя се оказа толкова практична, че като всяко друго добро нещо се опитвам да я разпространя. Останалата част от шкафовете под телевизора също са с пуш механизми, които, както забелязвате, аз обичам да използвам. Стаята на сина ни е място, което конструирах много внимателно. Моето мнение за детските стаи е, че те трябва да бъдат в неутрални цветове, за да успява детето там да релаксира и да отпуска съзнанието си. Развивайки се бързо, те трудно преминават от буйните дейности към състоянието на почивка, а цветовете им помагат за това. За финиш на стените вече няма да питате защо. Съм избрала тапети, а една от тях дори е с гранитогрес. Тук имаме тапети на тавана, рамкиран с орнаментика. Над леглото сме монтирали гардероб под формата на къщичка, в която успявам да побера много неща, както и да поставя на закачалки изгладените му дрехи. Отново съм използвала онези така необходими за мен 25 см с цел подреждане на дребните неща. Вратичките са прорязани, без дръжки, за да не се наранява играйки. Долните редове от чекмеджетата съм оставила за играчки, за да може той сам да ги вади и прибира. Много пъти в живота си съм чувала: ще видиш, като имаш дете. Децата ви стават като вас. Шоколадовата ни стая е стаята ни за гости. В нея уют внася спалнята, изцяло изработена от текстил, подкрепена от медена светлина на осветителните тела. Вратите на гардероба са в цвета на стените, за да успеем да съхраним акцента към спалнята. Когато имате възможност да направите гардероб от край до край, не се двоумете дали да го направите, защото такива гардероби побират страшно много багаж. Вратата и датчиците за сод също са в кафяво, за да се слеят с стените. Банята на втория етаж е с два вида естествен камък, от които съм почерпила вдъхновение при избора на мазилка за тавана. Отново обръщам внимание на дозаторите, заради които тя изглежда подредена и изчистена. Прагът под душкабината, заради който тя е винаги суха, и шкафовете, които побират всичко, което не трябва да стои отвън.
Душът е с допълнително осветление, което ми дава възможност да избера каква да бъде атмосферата, докато съм в банята. Добре подбраните смесители и аксесуари също имат важна роля в нея. Гардеробната е място, в което държа останалата си част от съкровищата. Важна част от правилната подредба е определянето на необходимите височини за закачане на рокли, ризи и панталони, така че да нямат конфликтни точки с останалите повърхности. Особено практични се оказаха и плитките чекмеджета, в които успявам да прибера прилежно коланите си. Останалите дълбоки чекмеджета също са важни, тъй като те побират много багаж, който няма как да бъде позициониран по отворените рафтове. Най-малко защото няма как да се почиства лесно и бързо. И когато става дума за почистване, нека ви покажа пералното ни помещение. В него са поместени пералня, сушилня, мивка и вграден кош за отпадъци от сушилнята. Зад вратата има старателно скрит гардероб с дълбочина само 16 см, който побира всичките ни препарати и още много неща, необходими в нашето домакинство. Шкафовете над мивката също са един малък склад, в който дори побираме хавлиите и лекарствата. В дъното на помещението е конструиран друг гардероб, който пък има за цел да побере в себе си всички прахосмокачки, мопове, легени, сушилници, дъска за гладене, стълба, прилежно подредени и достъпни, които иначе разхвърлени по дома допринасят отново за създаването на хаос, който аз се опитвам да избегна. Обърнете внимание на сивата мивка, тя е далеч по-практичен избор от черния цвят. Обръщам внимание отново на дозаторите, не пропускайте да си монтирате такива, с тях също елиминирате нелицеприятните препарати. Държачите за кухненска хартия, които монтирам над всеки кош, също са удачен начин да избегнем кухненската хартия, която иначе пък стои някъде по плота. И така, на пръв поглед сервизно помещение също притежава уют и своя собствен ред. Декорацията по коридорите не трябва да бъде оставена на заден план. На етажът с спалните чудесно решение са портретните семейни снимки. Вървейки към третия етаж продължаваме да се наслаждаваме на шедьовърът от метал. Заради височината, с която разполагахме, имахме възможността сами да конструираме осветителното тяло за стълбите, което играе роля на едно абстрактно преливане на стиловете между втория и третия етаж. Стъклената врата отново ни отвежда към хол, който има свой собствен характер, диаметрално противоположен на останалите части от къщата. Този етаж ни дава възможност да погледнем града от високо, да се радваме на простора, да скачаме и да играем заедно, без да мислим за това какво ще се случи с стените. Огромна част от тях са завършени с паркет, който е пренесен по целия таван. Друга част от тях е изцяло покрита с гранитогрес и по този начин сме оставили много малко на мазилката. Първото нещо, което виждаме, когато влезем, е зоната за хранене. Жълтият цвят, подкрепен от картините, придава живот на иначе спокойните тонове в помещението. Имаме възможност да изберем на какво осветление да се храним в зависимост от нашето настроение. Всички шкафове до масата са отваряеми. Така имаме възможност да имаме на една ръка разстояние, покривки, салфетки и много други неща. Уютът в кухнята ни внася този бял диван, конструиран и изработен от нас за нас, на който момчетата ми успяват да ми правят компания, докато готвя или похапват на него в бързината на деня. Над него, на удобна височина за детето, съм поставила книги, които той сам може да си избере и да вземе, за да разглежда, докато аз правя нещо в кухнята. А в случай, че скучае, съм взела тази Монтесори кула, която по никакъв начин не пречи на интериора ми. С нея той може да ми помага в готвенето или да играе до мен, ако има нужда. Освен уредите, които са видими, в кухнята са поместени хладилник, миялна машина и уред за почистване на вода. Често хората ме питат: какво е това? Ами това е нещото, което ме освободи от пластмасовите шишета минерална вода, които за мен отново са пречка в интериора. Пък и водата от тези системи с обратна осмоза е далеч по-полезна. В случай на оскъдно място в кухненските шкафове съветвам да използвате допълнителните кошници, които вече се предлагат в много магазини. Ако разполагате с място около кухнята, е чудесно да помислите за шкафове тип гардероб, тъй като са много удобни и практични. Много важно за мен беше да скрия хавлиите от фронталния изглед на кухнята. В тази кухня им намерих място тук.
Осветлението, на което съм заложила, е изцяло в правата линия, която продължава по целия хол и дори се пренася по колоните. Необходимо беше да ги декорирам, защото в момента се намираме в едно подпокривно пространство и всъщност това са металните колони, които придържат покрива. Скринът, който очевидно е с сантиментална стойност и не е в стила на останалата мебелировка, е част от детството на моя съпруг, с която той не искаше да се раздели. И така ние го превърнахме в част от пространството за съхранение на играчки на детето. И както казах по-рано, това, че имате дете, не означава, че е задължително вкъщи да имате луна парк. И именно с тази идея съм създала и този геобразен гардероб, който обгръща скрина и побира в себе си столчето за хранене, кошове с играчки, книги на достъпна височина. Всички шкафове под телевизора отново са оставени за играчки, за да може детето лесно да ги вади и да ги прибира само. Холовата гарнитура отново е изработена специално за хола, за да няма загуба на пространство. Всички нейни части се повдигат, а когато искаме да си направим кино, се разтяга и става едно огромно легло, на което се побира цялото ни голямо семейство. С идея да се радваме на гледката на града и на тази към Балкана, тук не съм поставила пердета, а щори, които с натискането на само едно копче се пускат всички до една и в хола става тъмно. Климатичните тела на всяка една стена са боядисани в цвета на самата стена. Банята на третия етаж е в тъмната гама, а таванът е в синхрон с тавана на целия етаж и е с ламиниран паркет.